мисля, че надявам миналия път да съм пуснал запис, но вие присъствахте в мене, защото тя беше важна лекция. Мисля, че там да съм закъснял, беше много. Сега записа, тук дефинирахме какво е целочислен процес на възстановяване, при които стъпките T1, T2 и така нататък приемат целочислени стойности от 1 до безкрайно изключително. Като примерите бяха единият тривиален, другия беше свързан с момента на нарастване на случайно облуждаване в смисъл, в който изучаваме в C2. Третият пример, който искам да дам, е с Гайгер брояч. Който брои някакви частици, било това радиация или каквито искате, брои настъпването на някакви събития. Явно Гайгеровия брояч работи по следния начин. Има някакви тактове от време, като на всеки един от такт от време пристига някаква частица, свързана с радиация, предполагам. Доколкото ми е известно, колегата може да каже какво е запознат. Но какво се случва? На първа стъпка, да кажем, в началото горяч е отключен, този край е горяч, и със вероятност 5, да кажем, пристига частица, това е един вариант, на първия такт от време пристига частица със вероятност 5, при което горяча, докато се освободи от частицата, минават R без 1 такта, при които той стои заключен, защото частицата е там, или което измерва някакво измерване, но не може следващите R минус 1 тактове от време да се освободи от събитието и да започне времето надолу. При което на стъпка A тези са седи заключен, защото има някакво броене, което настъпи от тук. И на момента A плюс 1, той се освобождава, при което може да настъпи следното събитие. Моментално имаме пристигане на нова частица, което го държи заключен, т.е. пристига частица и го държи за още A без 1 единица заключен Гайгерови брояч, или не пристига частица, при което той остава свободен. Т.е. ако не пристигне частица, той остава свободен, ще начертая с празно кръгче. Или ако искаме да направим някаква схема, в която пристига, седи заключен до момента А, след това, евентуално пак пристига частица и отново седи А стъпки, но другия вариант е да не пристигне частица и той да е свободен. И на следващата стъпка може да дойде, може да не дойде с вероятност P. Тоест на всяка една стъпка с вероятност P идва частица или не идва, тоест имаме опити в тип Бернули, която на всеки етап идва частица или не. Ако отворим брояча, той е поема тази частица, заключва се за още R без 1 единици и в този период, в който той е заключен, като идват и идват частици, той не ги вижда все едно. Те просто си идват и не биват откроявани. Разбира се, още на първа стъпка с вероятност Q е било възможно да не дойде частица, тя може да дойде на втората стъпка, при която отново ще седи до А плюс 1 заключен, тогава на А плюс 2 вече може да дойде нова частица, може да не дойде, да кажем, той ще бъде свободен. Тоест, като не дойде частица, той изпуска тази и на стъпката А плюс 2 е свободен. Тук идва частица, седи А без 1 заключен, отваря се на А плюс 1-та и ако моментално дойде частица, го заключва. Тоест, той не вижда никакъв свободен момент, защото веднага бива заключен на следващата частица. В този смисъл, какви са Т1, каква е стъпката на това, да, докато се освободи съответния брояч, Т1 може да приеме стойност единица. Това е, ако никой не е дошъл, той моментално е свободен на първата стъпка. Също така Т1 може да е А плюс 1, ако е дошла частица тук и се вижда, че е заключен,
След това е той заключен за следващите R и да кажем R плюс първата никой не пристига, ето е тук, и той става свободен в момент R плюс 1. Обаче в момент R плюс 1, ако пристигне друга частица, тогава в T1 ще е два пъти R плюс 1. Ако тук пристигне частица и след това в момента 2R плюс 1 никой не пристига. Тоест тук пристига, заключва прояча, тук пристига, заключва го, тук не пристига и го отключва. Но ако го заключи, ще седи отново A, така че T1 A, T1 също приема стойностите GR плюс 1 за G по-голямо или равно на 0. Като G е равно на 0, ако на първата стъпка е свободен, и G е равно на N, ако съответно на N-тата стъпка става свободен прояч. Тоест, за първи път става свободен и за първи път нали, все едно е празник там, където изборява частица. Проблемът е, че втората частица, ако се падне в момента, в който първата частица бъде отразена, т.е. бъде вече не заема самия прояч, не го счита за заета, вие не можете да видите тази замяна на една частица с други, за вас той продължава да бъде заед този прояч, докато нямате поне една стъпка, в който прояча изпуска частицата и никой не идва да вземе нейното място. Това е един такъв пример. Т1 беше съвсем ясно, че се отчисля на случайна величина. По същия начин, ако вероятността Т1 да е по-малко от безкрайност, е по-малко от 1, Т1 наричане е несобствена. И ако вероятността Т1 да е по-малко от безкрайност, равна единица, Т1 е собствена. Това е както дефинирахме в миналата лекция. При всички положения, обаче, понеже работим с очистени случайни величини, може да се ползваме от апарата на пораждащите функции, в смисъл такъв, че можем да въведем само да сме на означенията f от s, което е очакването на st1, което това е валидно за s между 0 и 1, т.е. модул s между по-малко или равно на 1, т.е. по-малко от 1 обикновено се взима, то е достатъчно. И тази формула е вярна за s равно на 1, втората формула, която ще напишем, може да не е вярна за s равно на 1. Т.е. пораждаща функция на t1 за s по-малко от 1 по абсолютна стойност е поради s на степен t1 по индикатора на t1 по-малко от безкрайност. Защо е вярно това равенство? Това да сме дискутирали по процес 1. Защото върху събитието t1 равно на безкрайност имате число по-малко от единица, като подигнете на степен безкрайност е 0 и вие реално какво виждате тази порция, това събитие, при което t1 равно на безкрайност, не го виждате в тази функция, защото s на степен безкрайност е 0. Ако S беше равно на 1, щеше да има разлика между двете формули, защото тук щеше да е единица, тук щеше да е вероятността T1 по-малко от безкрайност, но когато модул S е по-малко от 1, тази формула е вярна, това е пораждаща функция на T1. Така, което искам да отбележа, значи ако f1, това се така ще може. Ако това нещо е равно на единица, то или което е равно на това нещо, като го стремите към единица, това нещо е вероятността t1 да е по-малко от безкрайност. Айде, така ще му напиша. Вероятността при S понякога е единица от F от S и всъщност вероятността T1 да е по-малко от безкрайност, защото имате това, е равно на това, е равно на това, като положите това да е единица, взимайки тази граница, взимате е тук, толкова ни към единица това число и оставате само с това събитие, което е вероятността T1 да е по-малко от безкрайност. Ако тази граница е по-малко от единица, то имаме несобствена
и ако е равно на единица, е собствен. Тоест, дали те е собствен или не, може да определите от информацията, свързана с поражаща функция, която в някои ситуации е удобна, със сигурност. И последното нещо, което ще кажа във връзка с да припомня дефиниции, които я реално сме научили, с изключение на поражащите функции, които в момента ползвам, всичко друго сме изучавали. Поражащите функции са специфични за целочислените случайни величини, в този случай може да ги ползваме, защото имаме такива. И последно само ще припомня, че Т1 е периодична с стъпка К, да кажем, по-голямо или равно на 2, иначе няма смисъл да го изглеждаме, ако вредността Т1 да прележи на К пъти N, т.е. решетката, числата К, 2 пъти К, 3 пъти К, 5 пъти К и така нататък, обединено с безкрайност, е равно на единица. Като, например, Т1, което е поасонно с ламда, е периодична състъпка 1, но понеже в случай ние сме ограничили Т1 да живее върху целите числа, няма смисъл да използваме периодична състъпка 1. Имаше смисъл, когато разглеждахме общи Т1 и тези бяха такива, че са периодична състъпка 1, но понеже Т1 е целочислено, ние ще разбираме подпериодични, когато не принадлежи на някакво подмножество на целите числа и то от вида K от N, т.е. 2, 4, 6, 8 и така нататък. В този смисъл това не е периодично, то е периодично в смисъла на общата теория, която уведах, но не е периодично за смисъла на... Само ще го взема плюс единица, защото... Значи ще взема така, само ще го взема това да е хикс 1 и ще взема Т1 да е хикс 1 плюс 1, за да можем да стартираме от единицата, защото поасоновата стартира от нулата. И в този смисъл това нямаше да е удачен пример, защото ми изисквахме нашата случайна величина да започне от единицата. Ето, в този смисъл това не е периодично, но ако вземете да кажем Т2, което е 2 пъти хикс, да не е Т2, но Т1 вълна, което е 2 пъти хикс 1 плюс 2, тази е периодична. С K равно на 2, защото може да вземете само стойност 2, когато това е 0, 4, когато това е 1, 6, когато това е 2 и така нататък. Това нещо т.е. принадлежи само на целите, на четните числа. Това е малкият нюанс, който почти няма да ни трябва. Да режим, се готви или да трябва това пособие да го ползва. Следващото нещо, което искам да направя, е да въведа поражаща функция на f от n. Припомням, че f от n е сумата на g от 1 до n pg. И тогава поражаща функция s на sn, която може да напише като fsn от s, на n-тата сума, самото свойство на независимост. Сега ще вземе индикатора SN да е по-малко от безкрайност, което се случва, ако всички тези сумирани са крайни, ако някой от тях е безкрайен, ясно, че сумата е безкрайност, тогава S на безкрайност е 0, защото разглеждаме за S по-малко от 1. Е, тогава, понеже имаме сумата на... И понеже това нещо, бидейки по-малко от безкрайност, е реално, изисква всяка една стъпка да е по-малко от безкрайност, това е произведението на индикаторите. Този индикатор е равен на този, защото това нещо е крайно, тогава и само тогава, когато всеки един от тези индикатори е единица, всяка една от тези случайни величини е единица. И от независимост виждаме, че това е ST1. И също имаме еднаквост на разпределението на степен n, или това е f от s на степен n. По принцип,
Пораждащата функция на сума от независими еднакво разпределени случайни величини е пораждаща функция на, на това нещо, което участва в сумата, на което се базира сумата, в случая T1 и дигнато на степен N. Ето го тук е написано. Така че това е на общо взето още пуснато вероятност T1 е диспутирано, но там случайните величини са обязателно крайни. Единственото разлика, че тук трябва да внимаваме за тези индикатори, които имаме да са по-малки безкрайност. Така, сега вече, вместо потенциалната мярка, директно ще зададем или функцията на възстановяване U от T, която дефинира тази потенциална мярка, или тази голяма функция U, която разглеждаме. До сега ще разгледаме направо малко от N, което ще бъде очакването на броя посещения в колко пъти най-много един път може да сме посетили N, защото нашите случайни причини всеки път нарастват поне с единица. Стъпката T1 е по-голяма или равна на 1, така че вие ако попаднете в N, на следващата стъпка, разбира се, ще трябва да напуснете. Тук не е възможно два пъти да останете в N, но ето това ви казва, грубо казано, каква е вероятността да посетите N. Или вероятността да посетите N. Тоест, грубо казано, ако имате това цяло число, вашето случайно отбуждание винаги прави поне стъпка 1, не може два пъти да останете в N, но каква е вероятността, тръгвайки от тук, да посетите N, след това да продължите, или пък тръгвайки от тук, да не го посетите и да го прескочите и да продължите нататък. Е U от N, което равно е потенциалната маса, или това голямо U, което гледахме в точката N, което там ни мери броя посещения на N, възстановяване в N. Тук, понеже възстановяването са най-много 1 или 0 даде цяло число, то ни мери средния брой посещения, което всъщност е вероятността за посещения, защото ние имаме или 0 или 1 посещение. Така че очакваме брой посещения, всъщност е вероятността за посещение. Защото имаме два варианта. Или посещаваме с някаква вероятност 0 от N, или не посещаваме с 1 минус 0 от N. И това нещо, разбира се, се дефинира за N по-голямо или равно на 1, като за удобство от 0 се смята за единица, защото ние стартираме от 0-та и сме я посетили веднъж, но още на следващия ход я напускаме, защото правим стъпка поне с коленина единица. И сега, преди да мога да продължа нататък, днес наистина нещата са по-приятни, макар че ще бъдам живим още малко. Само ще поставя P от N, да е вероятността T1 да е равно на N. Просто за удобство ще въведа тези числа, като P от 0 е 0, защото Т1 не може да е равно на 0. В този смисъл, поражаща функция на Т1 е сумата S на N на Pn за N от 1 до безкрайност. Разбира се, самата безкрайност се изключи. Тоест, P безкрайност потенциално ще бъде, но тя не се вижда в тази сума, защото S на безкрайност е 0. И в този смисъл ще въведем, само да видя значението, а то пак е сула да значи, това не е много добре, ще означа като значи. U шапка от S ще означа сумата N от 0 до безкрайност, U N, S на N-та, и това е поражаща функция
Обаче тук става дума на редицата. Тук става дума поражната функция на редицата. Това не са, това не са вероятно за посещение, но това не е случайна величина, както ви казват, вероятността да ударите N или нищо друго. Това е вероятността да ударите N. У N е вероятността да ударите N. Вие може да ударите и N, и N. Тоест това не е за една единствена случайна величина. Тоест случайната величина, едната случайна величина е да посетите N, другата е да посетите N. Това не са вероятностите маси на една единствена случайна величина, а на редица от случайни величини. Дали сте посетили нивото N? Дали сте посетили нивото N? И така нататък. А това нещо със сигурност е крайно за S по-малко от 1, защото N е по-малко или равно на 1. Така че U от S по модул е по-малко или равно на S на N-та, като разбира се е по-малко от безкрайност, но модул S по-малко от 1. Така че няма какво да говоря, това е геометрично. Сега ще се опитаме да изучим тази функция чрез тази пъргия. Относително лесно. И ще свържем поражащата функция на T1, което е нашето входно количество, с поражащата функция на U-шапка, което не е входно количество. Това е нещо, което ни трябва да изчислим или да разберем. Ако имаме модел, ние ще оценим предварително и ще определим T1, било то по допускане, било то чрез някакви данни. И след като си определите T1, ще преминете към изчисляването на по-сложни компоненти. Един от по-сложен компонент е, примерно, да сметнете каква е вероятността да посетите някакво състояние N, или ако искате да съберете всички тези вероятности у N, може да си ги сложите в турбичката, наречена поражаща функция. Те поражащите функции за това са удобни, аз да говорим на вероятности 1, но примера, така се каже, това са, аналогията с турбичката е благодарение на един мой колега Евгений Вичава, който пък е прочел и е цитат от Поля. Защото, което виждате в тия поражащи функции, един ред, при който имате S на N и отпред имате P на N. Това вече събирате вероятностите на T1. Във второто имате UN, S на N. В този ред, аналитичен ред, който някакъв път има доста компактен и удобен вид, като се пресметне, събирате тези вероятности UN. И това тази поражаща функция ви носи наведнъж в едно количество тези вероятности и вие вече трябва да можете да ги извлечете. Затова някой път не може да сметнете директно вероятност, но може да изразите поражащата функция оттам, да приближите или да намерите съответните вероятности. Това ще го направим днес и ще го видите. Но, което, за да може да изчислим тези, да пресметнем тези поражащи функции, аз ще опитам да пресметна U N малко, което е сумата G от 1 до N, SG е равно на N, което, като отделя G равно на 1, ще бъде T1 е равно на S1 плюс G равно на 2, тук безкрайно се отпусна на диска. Разбира се, че е безкрайност, на коя да е стъпка G да оцели N. Разбира се, поне всеки път правим само по една стъпка, най-малко. Ясно е, че не може да произволно G, то наистина е ограничено от N, но няма смисъл да го пишем, тук се много нули сумираме, но тази безкрайност е много удобна като използваме като индекс. И тук вече ще напишем последния начин. T1 плюс сумата K от 2 до G, TK, да е равно на N. Тоест имам SG, което е G поне 2, винаги съдържа T1. И след това сумирам от 2 до G, което може да е от 2 до 2, следващите стъпки TK, за да мога това да е SG. Сега това нещо, първото е PN, ето тук. След това другото нещо, което ще направя. Сега, ако искам да оцеля N,
Аз не трябва тук да правя стъпка по-голяма от ден. Трябва да е строго по-малко от ден, защото сега тук имам положителни числа. Ето ги тук. Добре, значи възможните стойности на T1 са от, да кажем, L от 1. То не пречи да го оставим DN, защото то просто ще има 0. Сега това са възможните стойности T1 равно на L. И сега това ще го заместя L плюс Тоест, в тази сума взимам всички възможни стойности на T1 между единица и N голямо и ги сумирам по L. Тоест, това е формулата за пълна вероятност, която изчерпва възможните стойности на T1. Добре, обаче вижте, T1 е независимо от следващите стъпки, така че ще получим Pn плюс G равно 2 до безкрайност, L равно от 1 до N, тук ще имам PL, това е тази вероятност, по вероятността K равно от 2 до G, ТК да е равно на N без L. Това нещо и по тук. Но вижте, това нещо има същото разпределение като SG без 1. Има същото разпределение като K от 2 до G, ТК. Тук сумираме G без 1 стъпки и тук сумираме G без 1 стъпки. И понеже те са еднакво разпределени и независими, тази сума има същото разпределение като SG без 1. Значи това е PN плюс. Сега ще е тази безкрайност, дали ще ми трябва, или няма да ми трябва. Винаги мога да си я махна. И тук ще имам на N минус L. Защото това нещо има същото разпределение, като все едно съм сумирал първите G без 1 стъпки. Сега ще размена тези двете суми. Те дори не зависят една от друга. G, тук няма зависимост от G. PL не зависи от G. И сега ще сменя индекса G, вместо да е от 2 до безкрайност и да имам G без 1, ще го взема G от 1 до безкрайност, тук ще взема G. Тоест това варира от 1, когато G е равно на 2 до безкрайност. Така че аз мога да го напиша. Което не е нищо друго от PN плюс. Сега, когато L е равно на N, това нещо е 0. Защото вероятността да посети 0-та е 0, всяка една от тези стъпки е 0, така че това ще бъде най-добре да бях написал N без 1 още в началото. Но с когато L е равно на N, няма как, SG, извинявам се, няма как SG да е 0, защото S1 е по-голямо или равно на 1, с вероятност единица, така и всеки SG не може да е 0, така че това е PL и N без L. Тоест получихме следното нещо, което ще го напиша на който е. Получихме, че това е PN плюс сумата L от 1 до N без 1, PL до UN без L. Сега, ако тук си умножа U0, което ми е единица, U0 по дефиниция ми е единица, това нещо мога да напиша като сумата е от 0, само да помисля, от 1, извинявам се, до N, PL, UN без L. Защото когато L е равно на N, имам PN по U0, което е точно PN, защото U0 е единица. Значи UN може да се разпише по този рекурентен начин със своите предходни стойности, нещо което е очевидно.
И сега, това не ми помага твърде много, но мога да се опитам да направя следното нещо. Защо пораждащи функции? Ами когато имаме такова съотношение L, N, без L, говорим за конволюция, и тя много лек добре работи с трансформация тип пораждаща функция, Фурие, Лаплас и така нататък. Така че аз ще умножа по S на N и ще сумирам по N едното безкрайност. И ще получим сумата е равна сумата N от едното безкрайност, S на N, сумата L от едното N, PL от N без L. Сега ще сумена, първо да сумирам по L, после по N, защото ми е по-удобно, за да мога PL да ви изнеса отвънка. Значи това ще бъде L от едното безкрайност. PL. Сега другото трябва да е сумата от L до безкрайност. Така се сменят. Човек трябва да седне да го научи, защото няма как. Но аз винаги така си се опитвам да измислите да я направя. Значи ако си фиксирам някое N, сумирам L, тук ще ми се движа N, тук ще бъдат L все едно, ще трябва да сумирам всичките до тук, до N. Все едно до тази права, тук. Всички са отчислени стойности. Е така. И аз какво правя? Върва така и като попадна в някое N, сумирам тук. А сега ще върва така и ще сумирам от тук до безкрайност, след тази решетка. Затова е N от L до безкрайност. И тук имам S на N, U, N без L. Ето тук е удобно да имаме такива степени функции, защото аз мога да извада L и да го извада отвън, защото SN е SL до SN без L. И сега като смена индекса, да е равно на N, ще получа L от едното безкрайност, PL, SL, сумата M от 0 до безкрайност, SM, UN. Но вижте, това не зависи вече от L. Това е просто US. А това е просто FS. Е, да, бе, ама това му липсва нулевия член, значи това е U шапка S минус единица. Защото му липсва U нулево, S на нулево, което е точно единица. Защото U нулево по S на нулево е едно по едно. То липсва от тази сума, така че цялата тази сума е N от едно по безкрайност плюс единица, но понеже тази сума е от тази страна, трябва да извада единица, за да получа точно тази сума. Това е тази сума, пиша за вас тук. Като индекс N равно на 0, съответства тук. Това е равно единица плюс и тази единица идва от сам. Откъдето следва, че U шапка от S минус 1 е F от S, U шапка от S. Откъдето следва, нещо, което ще разгледаме на следния част, че U S е единица 1 минус F от S. Тоест, сега ще го запиша на дъската, имаме следната връзка между пораждащите функции, която е доста, така да се каже, в явен вид, нещо, което не е чак толкова явно. На ниво U, N и PL имаме рекурентно уравнение, но те не са от вида U е равно на някакъв израз от P, а е U равно на някакъв израз от P и от U. Така че тук ще си запишем това нещо и след междучастието ще го се опитаме да разискаме някои неща с тази връзка между двете пораждащи функции. Ако имате въпроси, ще ме опитате, ще върнете може би 5 минути.